Здравейте всички любители на Направи си сам! Днес искам да ви покажа как да се направите пижо и пенда по един много оригинален начин. Какво ще ви бъде необходимо, виждате на снимките, мога само да поясня. Ако не разполагате за стиропор, може да използвате някоя стара ненужна книга и малко перончета. И така, започваме с направата на свързващата връзчица. И ще направя още две по-малки връзки, които са за оформяне на главичките на пижо и пенда. За свързващата връзка отмервам някъде около метър. Червената, сега от бялата. Вземам си бутилката, завързвам двете краища и примятам през кървото на бутилката. И започвам да усуквам. Първо белия конец, и след това червения. Хващам двата края. И другия край го изкарвам в бутилката, също го хващам и пускам да се навие само. Същия начин правя още две по-малки връзки от 50 см. Продължавам с направата на пижо и пенда. За целта си взимам стиропора, двете клечки, които забивам на горе-долу 20 см разстояние. С стиропор и клечки, разбира се, е много по-лесно, но ако нямате такива, може да използвате книгата с два перона. Пак става. Демонстрирам. Само че пероните е хубаво да са по-големички. Другия перон тук. Ето пак става. Аз обаче оставам на стиропора и започвам с пенда. Навивам някъде около 100 пъти. Аз взимам около 100 пъти, тъй като преждата ми е тъничка. Ако вашата прежда е по-дебела, може да вземете 50 или 60. Да прецените сами колко пъти. Ето вижте, тънка е, просто са две такива. Две бръвчици прежда. Така. Долу. Сега първо ще прекараме голямата връзка, която ще свържи пижо и пенда. главичката.
ръчица. Забъргвам на възел, за да стане здраво. Ако искате също да има пенда ръчички, сега е момента. Отделям някъде 20. Се отделят за ръцете. Може даже директно се отрежа. Първо долу, след това ще ги направим по-късички. Така. Сега, ако искате допълнително да оформите нещо като тяло, също може да направите. Сега е време и за ръцете. Взимаме 2 червени влакна. Аз взимам двойно, тъй като и червената прежда ми е доста тъничка, и оформям ръчичките. И се отрязвам сега ръцете. Готово. И пенда е готова. Остана само да се отреже отдолу. Ето. И да се оформи. Първо режа така по средата. И после прицелям някъде, ако стърчи някакво крайче. Допълнително оформя. Пенда е готов, сега ще направим пижо. И така, продължаваме с пижо. Червената прежда започва да навива. По същия начин, абсолютно по същия начин, около 100 пъти. Така, 100 пъти стигнахме. Изрязваме отдолу, прекарваме другия край на връзка, свързващата връзчица. Оформяме главата с по-малката връзка. Може да оформим ръчички и краченца. Но, както при пенда, първо започваме с ръчичките, доделяме някъде 20. Тази прежда е малко по-трудна за броене. Ето. Сега долу оформяме по същия начин краката. Ако искате, може предварително да си завържете крачетата си. И след това намерим да оформим нещо като тяло. Отрязвам крачетата. След това оформям ръцете.
Сега вече двете фигури ги дооформям и отрязвам стърчащите конци. Формам и главите още един път, тук завързвам по-здраво вече пишо на възел и ненужното отрязвам, а на пенда мога да направя една панделка на главата. Ето така. Готови са фигурките. Обърна ги на обратната страна. Ето тук беше кръстовската и ръчичките. Ето вижте. От тази страна е по-късната страна. Отделно мога да отгоре да завържим на флонга. И мартиничката е готова за вратата ви. Надявам се, ви е било интересно. И ако ви интересуват и мои други видеота с мартинички, ще се постарая до 1 марта да направя още няколко видеота, така че на който му допада видеото, нека да се абонира за моя канал и когато кача ново видео, ще бъде информиран автоматично от YouTube. Това е от мен. Много ми беше приятно да ви покажа този мой странен начин. Тук виждам, че още малко може да се отрязано и още малко може да се оформи.